Вау! Това е изумително. Когато го докосна и виж. Просто ми следи пръста с... Сигурно си казвате колко страхотно. Технологията. Да, виждали сте много видеа, виждали сте какво ли не. Този път искам да направя нещо различно и да ви покажа нещо различно. Както винаги, малко съм болен и извинявам, че се чувам така. Така че, нека ви покажа какво съм ви подготвил. Окей, тук имаме сайт, subreddit, който се казва Be Amazed. И реално тук качват неща, които са изумителни по някакъв начин. Съответно, би трябвало да ни спрат и да ни кажат: о, вау! Буквално да изгубим ума и дума от това. Това е ново видео, което се надявам да ви хареса и ако е така, просто го споделете с приятелите си. Пратете го на тях. Месенджер. Хаштаг Be Amazed. Не, хаштаг Вау! Стив Аоки студио. Това е някакво студио на Стив Аоки. Нямам идея между другото кой е той, обаче явно се занимава с музика. Някога искали ли сте да имате нещо подобно във вас? Имам предвид... Какво е това? What? Какво е това? О, това е машина, която би трябвало да прави операции. Тоест, вместо да ги извършва човек, ги извършва машина. И тук зашива нещо. Това е грозде. Правим операция на грозде, страхотно. Вау! Еп. Да. Оу. Колко ветровито. Вау. Всъщност, виждате как началото е просто някакво ветровито и изведнъж идва това и просто е като... Да, от тия по-тежките би трябвало да направи фронтлип. Това не е фронтфлип. Окей, сега би трябвало да го... Кеф ме как след като го направи, просто публиката някакво хипер много вече умира от кеф. В смисъл, гледайте. Всеки става на... По-очарован съм от публиката, отколкото от фронтфлипа. Това е хубава публика, защото когато някой направи нещо и просто се кефят и го подкрепят. Това е библиотека и отдолу като под са използвани някакви стъкла, които имитират прозорец и се опитват да наподобяват на вода. Тоест как би книгите са отгоре и съответно не падат. Те си имат просто витрина. И затова не падат. Обаче това е библиотека в Китай, в Янгзоу. И това изглежда хипер яко. Бих отишъл там само заради пода, защото наподобява на вода и просто има отражение. Изглежда хипер интересно. Не знам. Това е наистина готино, между другото. Cliffside Hotel. Какво е това? Insider. Това е някакъв хотел. О, това е от тия хотели. Това е хотел. What? Аз не знам. Няма начин, човек. Представете си да отидете на такова нещо. И това е по принцип хотел и хората плащат, за да... Аз ако се събуда на такова място, бих се насрал от страх. В смисъл, бих станал вълч, човек. What the fuck? Това е уникално. Къде е то хотел обаче? В смисъл, просто пише Cliffside Hotel, дори не пише на коя планина или нещо. Благодаря за чудесната информация. О, стига, ще го направи с краката си? Няма начин. Няма начин! Не съм го направи с краката си. Вау. Добре, това заслужава. Аз не мога да го направя. Wing Sweet Base Jump. Оле, това е хипер яко. Винаги съм искал. Обаче не мисля, че има някакъв вау момент тук. О, не ми кажа, че ще се блъснат. Добре, няма. Мисля, че ще се блъснат. Това е страшно, ако стане. Окей, това е снимка в Италия. Тук би трябвало да е лава. Изригнал е, предполагам, някакъв вулкан. И гледате как просто е запазено изключително малко от някаква гора. Не знам къде е в Италия. И тук има някакви зелени неща. Може би отново расте нещо. Не знам.
Обаче това е хипер... Просто виждате как едното е опожарено и опустошено и изведнъж идва гората. Има хипер много такива снимки между другото на град и гора. Това наистина е готино. Сплитър. What? О, да, това да! What? Това е готино! Боже мой, какви видеа снимам вече? Beach Ball Bounce. Не мога да повярвам, че го направи. По принцип, когато съм гледал винаги такива неща, хората просто се пребиват. Обаче тук има perfection. Бам! Готово. Но не заслужава моето вау. What? Стига, бе! Окей, това е добро. Нямам идея как правиш бакфлип на тръба. И не падаш от нея. О, да, някакво мини танкче. То просто минавам през всички неща. Бам. Да, добре, окей. Как се спира този танк? Просто продължава напред. О, да, има копче отгоре. Чакай малко, това е врата. Хора, това е врата, това си мислиш... това нещо е тука. Е врата. Виж, че са стълби първоначално. Как се отваря тази врата? Всъщност... О, това е самолетче, което... Ще се върне ли? Няма начин самолетчето да се върне, човек. Не! Не ми казвай, че тъпото самолетче ще се... What? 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 Самолета се върна! Какъв е шанса дори? Имам чувство, че имат... Просто е духал силен вятър и са го вързали с конец. Не знам как е възможно да се върне. Нямам идея всъщност. What? Окей. Чай, какво? Той почна да бяга? Ще фане другото метро ли? Винаги когато съм бил в София съм си изпускал, когато съм искал да се прикача в едното съм го изпускал. Не, той излиза май. Не, чакай малко! Той ще стигне до другата спирка! О, няма начин! Ако стигне до другата спирка, това ще е уник. Не! Човек, базикаш ли се? То пише по-бърз от метрото. Той стигна до другата спирка, човек! Няма начин. Ако се качи, аз съм трамвай. Йоу! Ето го! Не! Не! Какво? Вау, окей, това е вау. Това е вау. Това къде е? Взривили са някакъв кораб. Пуснали са бомба от самолет и са взривили кораб. Само позитивни неща са в моя канал, както му явим. Чудесно. Намерено. Окей. О, не. Честно ли? Просто не мога да... Ауч. Ауч. Това е око на лама. Просто снимано твърде отблизо. Прилича на скала. Какво ще направиш? Ако аз съм там, бих
бих просто паднал. Дали той пич е оцелял? В смисъл, само питам. Защото не изглежда да се е фанал на доста здраво място. Окей, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, споделете го с приятел, напишете в коментарите дали искате още и разбира се, абонирайте за моя канал. За още изумителни нещица.